Ах, мале, майко юнашка, прости ме и вече прощавай. Аз вече пушка нарамих и на глас тичам народен срещу врага си безверни. Там аз за мило, за драго, за теб, за баща, за братя, с него ще си заловя, пък каквото сабя покаже. Уважаеми колеги и гости, даде се последва дума на подсъдимия. Напълно съм невинен и много съжалявам за случилото се. Виновен в това, че на 12 срещу 13 юни 2013 година в землището на село Иваново, област Пловдив, умишлено мъртвил други Костечка Венциславова, като убийството е извършено предумишлено, поради което и на основание член 116, алинея 1, точка 9, във връзка с член 115 и член 54 от Наказателния кодекс, го осъжда на 17 години лишаване от свобода. На основание член 57, алинея 1, точка 2, буква А от Закона за изпълнение на наказанията и задържане под стража, постановява подсъдимия Владимир Пунгеров да изтърпи така наложеното му наказание при първоначален строг режим. Днес влезе в ролята на прокурор по дело, което беше много шумно през 2013 година в Пловдив. Какво е усещането? Сама ли избра тази роля? Сама избрах тази роля, тъй като имам силен афинитет към наказателно-правните науки, а и най-вече към прокурорската дейност. Беше изключително вълнуващо преживяване и благодарна съм за възможността да участвам. Към коя сфера си се насочила? Към наказателното право определено. С оглед на доказателствата, които бяха събрани, решихме, че това е справедливо наказание за извършеното от него. И преди факта на смягчаващите вината обстоятелства с чистото минало. Влезна в роля на председател на съдебния състав. Какво е чувството и към коя сфера си се насочила? Сама ли избра тази роля? Ролята, да. Чувството е интересно. В смисъл, странно ми е, защото ходила съм на съдебни заседания и винаги съм ги виждала, нали, отстрани как стават нещата и сега изведнъж, когато ти трябва да си, нали, малко по-странно и интересно. И да, силно ми харесва тази професия, но преди това ми се иска прокурор да бъда. Но готова ли си все пак да седнеш на стола на съдиите? Може би след доста време, след доста години стаж събран, да, но за начало не. И все пак трудно ли се дава 17 годишна присъда? Трудно е. Трудно е, защото от това какво осъжда съда зависи един човешки живот на практика, защото и не само един. Ако, както е в случая, има и граждански ищец, пострадалите на убитото момиче и